Така, оставяме да сада. Сега, понеже е вечер, продължаваме с другата работа. Получихме подарък от сестра ми. Кухненска маса с 4 стола от Мебел Мак. Някаква фирма, да онлайн. И сега ще направим заедно с вас. Аз се изразявам неправилно unboxing. Ма той е unpacking, викам аз, пък то било unboxing. Те модерните думи инфлуенсърските. Но му поправя, че било unboxing. Само че не знам как да процедирам. Не е голяма маста, но и то скашъл на всичкото. Не знам кой има вътре, предполагам, че нещо се сглобява с тръби. И с дървета. А тъмни ми е била. Трябва да пише описата. Ето го анбоксинга. Тъмна мебел. Да, това е плото било. Това е хубаво да седи тъй. Интересна работа, това нещо как се. Мексико. Кой ме вика? Фото Мексико е тук. Комплектовка. Има даже ключови сигурно към комплекта. Първата е сглобяване на тръбите. Първа стъпка. Какво да направим сега? Да изправим
масата да не пречи. Сглобяваме тръбите. И тия пък често се сглобява са. И тук по децата горещо аз хвърлям. Колко голяма са те и с какви панелки се разкарват тук. Двадесет два градуса. Нали казах на 21 да стига? Те страшни хейтери, братко. Трябва да сега да ще използваме майката и колко пъти. По принцип всички български работи стават с използване на майката многократно. Бойчета гайки. Кое бойче трябва да ползвам сега тук? Къси, къс пас. Още не ми е ясно какво трябва да правим.
Той трябва да стане 1,2 прави. Да без цялото и тук. Цялото и тук тя справите как да ги слагам това. Няма да разбера. Цялото от тук половинки така се слагат. Те са немало. Някаква планка има, дед ги държи тук. Ясна работа. Трябва да видим планката. И нещо сам няма да стане обаче. Синко вече да не ми се крии, сега ще го извикам да помага. Защото няма да се мъча аз сам. Ето. Да отгледаш един деца и да няма кой да ти помогне. Синко се отказа да помага. За средата обаче ще помогне. Де стате тези булчета сега, да видим какво трябва да слагаме. Той гайките трябва да ти дам. Шайби няма ли само булчета и гайки? Чакайте с по-дълги. Те са там, къси ли са? Къси са. То там на книжката пише ли точно кои булчета трябва да са? На първата схема. От също на първата ми. То не пише кои са, те къси се ги дават сякаш. Тук трябва да се мушнат. Тук пише 6 на 40, те са. И дама после на схемата не пише кои трябва да са. Ето. 6 на 40, те са дълги, 6 на 40. И колко гайки има ли само болчета? И гайката е тъж шайба се. Де. Чай ти дам гайки малко. И те са само 3 гайки, що? Не трябва да са 4. Интересно. На. Ние панки и те са джубами. Кое на къде върви сега? Дай сложим едната планка първо, дъж. Планката отдолу или отгоре, как погледнат? То между другото е наобратно, аз сега го слагам те. По-лесно. Дай галя бе, дай. Не може да се натираш. Не, изобщо. То не пише къде е. Гайката трябва да е отдолу. Значи тук трябва да е отгоре на нас. И се слагат трета болта. Виж. Дай ми един болт големия да го сложа с гайката. Защото е много паянто ще му се Ето, ма те са маркирани 2-3. Кое 2-3? Ето.
И тук е маркирано. Коя страна се слага? Какво значение има за нас път на вината? Нищо има лепенки, сигурно няма значение. Бота трябва да е отдолу, да не се вижда. Гайката трябва да не се вижда. Те ли трябва да е така? Там петиш на камерата. Няма дай да го разбирам. Към планката трябва да е гайката. Точно тъй. Значи планката е отгоре. И сега сме обърнали обратен, да не се навеждам, защото. Дай ми гайка, ай. Ти малкото. Да. И знаеш кой е гайка му? Кой в училище нищо не мога да учат вече. Тези хора. Тя гайката така с тиев, тиев с гумена, пътния дето имат. Съм затяга. Ама чай се, той има ша, отгоре отдолу ли има? Те са две планки. Едно отгоре, едно отдолу. Чакай, пак ще да объртим работа. Май трябва да взема моите ключи. Те в колата чак. Къде са? Инструмента ми тук или в колата? Къде? Не знам. Я за шпанката тук. Не, той държа да не се пътучка. Тъмна мебел. Не става да жари по тъмна мебел вече. Нямаше ли някой по-лесно за загубяване, ма? Тя от тъс, аз не виждам от тъс по-лека за сгубяване. Коя ще е тъс по-лека за другата? Справи, генетика му. Дай болт, играйка. Абе, то си има тук профил, то не е по средата. Има си профил. Зарязано. Ти можеш да го представиш там, не го е след измер до къде. Виж, че не е на кръс. Ай, стягай тук. Ти да стягаш, ще трябва да върта, дръжките горе. Малко време, че не мога нито лекнал, ни легнал, само легнал мога да работя, май. Тия шестограми толкова да ги мраза. Ай, дай. Не, сега да го развиваш едно когато. Дръж конта само, дръж аз ще развивам, май. Чакай, нищо не правиш. То трябва да стане. Де стяга повече? Трябва да сложим другото. Нали трябва да станат едно също друго. То много кръво си ти нещо. С планката ли ще грозно тук да ми се съвпада с това? То трябва да сложим на масата и тогава да ги стягаме, май. Нека първо да са само те. Дай другото да, май, където. Има ли значение? Тия две са три. Дай Бог ти век.
Ей, кай бе. Дай. Нищо не виждам. Не го наведе цял, ти не го пипай тя. Дай като си готви. Още не сме използвали майката. Значи ключа, да само контра. А тези пръчки не можа да гледам тези къде се слагат. Внимай ги, И на забравя. втората част. А? На втората част. Ай, няма стягаме тогава. Те са, трябва, тук те ще оплътнат пръчките си, мек, тук ще оплътнат. Айде. Готови ли сме с Да, първата част сме готови, дай първата. Първата част слагане на пръчките, те. Не, втората част са долу на масата. А къде е Чак масата? третата част са пръчките. Долу. Няма го да приключи сега. А, ти го прибра. Дай тук да обърнем обратно. Олеле. Там да хвана нещо. На коридор. Четирите играта. Ай, виж сега кои болчета са тук. Купиш тук 4, тук. 6 по 12, другите. Средните. Те 12 трябва са най-късти болчета. Тук са 4. Повече трябва да са. Болчета тук са по 3. 12 трябва болчета да са. Я виж там на леглото тез. Май са повече. Да, тия са. Искаш ли там да добиваш, на? Дай. Трябва да лози инструмент, с ти ще се измучим. А, те на ръка върват.
Тя смята за билот идеално обаче. За къде? За билот. Това е билот. За трапезна не знам дали стане, но... Малко. Като нашата кухня, маленька. Тя лето сигурно нужно да малко да стане в кухнята. Не сигурно. Ма тук... Ти ги вкарай, тогава стягай. Тук нещо... Трябва да развим тогава. Ако не ти пласват. Чакай, аз едно тук завизна. Кому го натигни? Не е до края, не ги да стягай сега. Ами, що тук не е равно? Кое не е равно? Едното не съвпада, изобщо не може да се пъхне. Тук разви. За да ги вкараш, ти няма хочеш да стягаш. Да ти развия тук тогава, ако не си ги вкарала. Чакай, да учи друго. Ти трябваше на среща, но? Там вкарала ли си ги на среща? Да. Да почвам тогава си да стягам, не? Дай ги стигни. Стои ли? Да. Или първо ги сложи всички болци, тогава стягай, ай. Дай ги сложим всички. Аз всички съм ги сложила. И черно. И трябва едно да ти липсва. Не, нищо не ми липсва. Да се даде едно болче, не се дава ли ма? Сигурно. Добре. Тягай ще ги се случва. Тягай. И да сложим пръчките, преди да стегнем. Я чакай да. Да не дадем да избяга после. Дай другите до болто и там. Бяха ти. На, служи първото само свечното. Все дългите болти, вкарай.
Виж как ти стана късо сега там. Късо е. Ами то не е късо, защото си стегнало и то се е разширило. То ще стегне после. Той ти казах да сложи тези. Тези двата болта, ако трябва ги развием малко там тези. Долу. То като стегнеш, то се оправи. Стави го болта, първи тогава стави тръбата. За тръбата има резба. Да. Ако трябва да разви малко долу болто и ти, да може да се пасне, да не се напъва. Май сега го той ще обиде. Но тото и цялата игра. То други работи няма да правим. Обратно към тия върви. Не си го карал в тръбата. Дигни нагоре. Сега върви. Видя, че прибра. Сега я изключу. Един болт резерва в тая. Дама дъщерята, виж кой ще стане човек. Да, сега го достана. Обратно към мене. Сега ги бръсваш. Вие се бъркат посоките май. Да, стягай, не е стегнат. Долу стегна ли ги хубаво? Май да. Другата страна стегнато ли? Да. Стига, щом привърта тръбата, нищо не прави сега. Тръбата трябва да не привърта, дай, не. Имам течотка, ама... Кой да я вземе? Нищо трябва да показвам... Ти не знаеш къде... Не, то трябва, нали правим и анбоксинг сега, трябва да работим с материалите на клиента. Дай да се натегна долу болщата. Аз почна няма да стягам. Стягай. Чайта маса на дупен сега, докато съм то уморил. Ви стегнах, ама още. Трябва да стегнем тези по средата сега там. Аз тук май ги стегнах. Стегнал тук. Да.
Кой ме търси, кой ме вика? Маса Мексико е тук. Много имаш един на Нисева, на Слънчев бряг. Защото Мексико му вика. Той те викаше. Кой ме търси, кой ме вика? Защото Мексико е тук. Моята голяма дъщеря, Жулиенка. Тя ми е голяма фенка, Жулиенка. Вече голямичка е тя. Но болчета завива, върти с очи. Не може да мисля песен сега. Върти с очи, айле леле, пак объркате посоките. Към Яна. Чакай, аз мога да го карам. Те е много трудно, като ще споменава толкова се загубим, че те защото ги правят да подарва на клиента, не го правят помишляно. Хайде му! Добре. Знаеш колко и трудно е. Специално оборот правиш, браво. Но да кажем, трябва да направиш оборот, не ти играеш. Аз съм ги затигнала, ама не чак толкова. Ти не да ни прихвати, то там вътре ударят. Ма стигни му пак здраво, дема. Не е чак да го превъртиш. Чай, той сега на коя страна трябва да го върта? Има ли още болто да загърна? Не те изтрици. Не каза, че си ги стигнал. Не те, надясно въртиш. Ето и стигнат. По часовниковата стрелка. Ти майка мене от моята страна, дето май не е стигнат. Той не е. Не, стягай. Обратно към мен. Тя ти пречи и камизолката там. Може да виждаш от нея. Виждам. Ай, почини си малко, ай. Аз ще ги стегна. Аз викам да я справим вече. Жулиенка. И за кой кажеш? Майка ми баща ми такова си ми измисляли, да не мога никой да ми го каже. Да. Ако бяха ти дали по 1 лев до сега, ще станеш милионер, който ти сбишил. Верно ти бъркате ми това? Знаеш? И как ти викат? Жилията? Жулиен. Жулиен ти викат. Ами ни те имате, има то, нали, Жулиен мъжко принцип. Мъжко е. Ай, готово. Ама тя е модата да се кръщават мъжки, женски имена там. Дай тук дъжд конта да стигнат тези сега. Кой искаш да прави да въртиш? Дай да върта отгоре, пък ти дъжд дува, ай. Може ли хвана гайката? По средата по-захване. Средната по-захване. Дъжд без да мърда сега. Тук трябва да стигнат стабилно. Ай, готово. Дайте скъдение. А те какви са тя си? Ще проблеми, ако не стават. Ти казал, Готово. не държиш. И как? Държа. Тя ще видиш. Тук стегната. Ай, върти. Я виж сега картинката стреля се прави нещо още. Няма да видиш. То няма да ви работи, какво да правим. Дай кос. И тъс маса като се напие, като седна, тиче да игра отгоре и ще стане млек. Ох.
Тут не става за кючек. Само за всичко си. Ай, коси. Не е лоша маста, бе. Тя става за готваска. Долу е колкото нашата. Супер е маста. По-висока е. По-висока е, да. Хайде, приятели, до утре на разсада. Ето е масата. Моята дъщеря ми помогна тук. Приберем циганията само тук. Те са хартони, но те трябва да ги свърнем. Ами, ще има бонус епизод. Понеже дъщерята е фана трудовия ентусиазъм и реши да прави анбоксинг на... Айде да не са 4 стола, поне 2 стола да направим. Има намерение да се учи. И сега оставям работа изцяло в нейни ръце. Само внимай да не се порежеш. Бъсначе остър. Така. Няма да слагаш ръцете срещу него. Внимателската. От двата страна, от средата към края. Виж първо къде са инструкциите. И аз не съм такива с модели, не съм сглобявал никой път. То пак тъмна ми е бил. То нещо ще ме издържи ли като цена отгоре му? Пише ли там до колко килограма? Не, остави го, не го късайте. Само отваряй сега тия салати вече. Прибери го ножа го. Трябва да намериш книжка. Ако няма книжка, да нуда и тук книжката. Но те, щом са ги направили пакет трябва да има за всеки пакет отделно. Вътре книжката се вижда там. Ти облигалката на стола, те? Вътре има там някакви болчета отдолу има. Внимай, да не ги загубиш. Къде е болчета първо? Да четем тук какво пише в документациите. Той има там. Тото има и гаранция или какво е? Мексико, защото Мексико е тук. Една облигалка с двата задни крака. Предните са странични и носи дало. И две тръбички. Тя ще е стабилна, тото и нещо и със сръбна вегъл. Няма ли? Пак ще стабилен с това. Болчата къде са сега, да видим. Имам 6 по 35 дълги. 6 броя. Той се слага за такова противолага. Да. Служигна ли го от тези тръби сега, да не ти пречат? Намери ли сега къде е 6 грама? Други работи има ли в този кашон? Няма виж? Няма. Те двете облигалки, те ли? Добре, дай да направим единия стол сега. Той е сигурно само единия стол. Да, само един. Бутни го там под масата. Или по-натре го бутни да ми пречи. Дай да правим единия сега. Скарай турбичката там, где беше с болчата. Тук само 6 грамче трябва. С ножа внимателно. Само да не се порежеш, ако искаш да го такова. Първо правило това е как да изберем този инструмент. Значи трябва ти 6 грама.
Ето, да. Намери го. Трябва ти двете странични и двете тръбички Има първо. ли номери? И то ляво-дясно едва ли има значение. То се лечи, кое е ляво, кое е дясно. Ти не можеш да го бъркаш. Ти са предните крака. Я чакай да... И ето. С тръбички ти ги слагай сега с този болт. 6 на 35 трябва да са по-малките болчета. Да помагам ли нещо? Трябва да държа. Чакай сега. Те тези двете леви майма. Два стола ли са, я? Два са. Ами ти имаш странични, ето. Лявото и дясно, това е дясно. Те за двата стола са ти ги дали тези страниците. Другото и долната страница само. И тя не може да разбере, че трябва обратно. Завърти обратно ги сега. Завърти го обратно. По средата малки пръчки трябва да има. Надигни го само ти страницата. Ето ги е тези. Скарай си две сега. Те нали са еднакви там? Един същ номер има на тях. Не, едното е по-дълго. 4-5, едното и предното, другото и задното. 4-5 ли са там? 4-5. Чакай, тук какво пише сега. Точно е четвърката отпред, петицата е отзади обаче. Сега тъй като са към тебе, трябва да сложиш петицата тук по-напред. Да ти държа. Това към мен. Ти, тук. Да. Само че кръг да ти държа. Айде. Слагай болт. Намери болтовите първо. Аз сега да го оставиш той да спреш да снимаш, но... Ето, ти е най-интересна работа. Болтовите само едни ли са? По-късите болтовите, я. Опа, падна един. А той късия няма да стане там. Те с късти не са за там. Чакай да не пак. Ами аз си мисля, че са дългите. Их, аз къде го оставя, сега не мога да стигна до него. Ми те два модела болто имаше, му чакай да видя колко бяха моделите. Ами два са дълги и къси. Да, ем по-големи, по-дългите. Ем 6 на 35 трябва болто. И те са общо 6. На тебе тук ти трябва сега първо 2. И 2, 4. Тук ти трябва 4 болта на първо място. Видя ли как сама си ги навиш сега? Нали го обратно върти, обратно и пак наляво въртиш. Върти тръбата по-лесно ще ти. Опа, пада. Сега към мене. Да, то може да го стягаш направо там. Я стигни и другата тръба от другата страна сега. Направо ти по-лесно. Тук кой е сложи номер сега? Четвърката ли сложи отпред? Петицата. Така. Ма чакай, тя не е хубаво затигната.
То после като се стане ще се стегне. Аз ще ги затегна сега. Сложи другата тръба отдолу, първо. Сложи ти по-лесно сега. То тук няма дупка. Нома, Няма? ти обратно я сложи, тъс. Пицата е там. Я видя, аз се съм объркал сега или ти. Те има пицата там горе, четвърката е долу. Няма идеално си, те си. Там е четвърката. Тя е пак да видя, нали? Той дългия крак, където и там, я? Той към крака трябва да ти е четвърка сега там, да. Той е по-дълго, нали? Да, той е по-дълго. Обратно пак въртиш. Като се завъртат посоките и не може да се ориентираш, нали? Дай, виж контра само. Върти тръбата да ти е по-лесно. Гледай колко по-лесно с тръбата. Ти като мене с дясната ръка работиш, можеш да работиш с лявата ръка. С лявата ръка ти е търсене, нали? Тъй, стягай. Виж, тази да се стягна повече. Я стигни другата тъй. Ма дъж отзая контра. Контра дъж на болта. Така, гледай как се стягне. Слагай се отстрани другите болти. Ти първо почти сглобен с това. Тия тук обаче трябва да ти вече болта. Дай да държа. Първо на ръка трябва да го фанеш да го усетиш. Не ти е първо същото тогава. За да ти го първо на ръка, накриво и сега. Върти, ай леле, върти с очите ще я караме. Що ми спука, значи спука му ли брата. Моята дъщеря ги знае повече всичките чалги на Изус. Нещо не е добра работа. 5 номер, 4 номер. Обратно ли са? Нищо ма сви го. Като тук... Не те пише, ма. Че не е ли по-дълго? Чакай, стоп. Всичко караме по чертежа, ама нещо не е добра работа. Сега ще отпустим малко долу. Да се мъчим да сложим обратно, наляво да развивай. Да сложим другата тръба. Явно като стегнахме и то. Обратно развивай, мацатко. Дай. Дай на мен. Тук вече може да сега. Стигни първо отзад сега. Аз не съм го спрял. Какво направих? Записвал съм тук. Мисля аз. На старото куче пак трябва да влезе. Стигни долу първо сега да се стегне тръбата, тогава стягай горе. Обратно, пак го развиваш. Защо ти се бъркат посоките? Надясно винаги въртиш да затягаш. Аз цял живот мебели съм ремонтирала. То няма да ти е излишно. Като фанеш някой никъде не може една кучка да зави, тя майка ти е лесно тук. Баща ти,
И баща ти, ако беше някой некадърник. Аз не, че не съм, ама поне разбирам някои работи. Неволята ме е научила. По едно време имаше обратно пак. Него да не прескипиш пръсти. Стягай тук тия задните сега. Те задните ги стегнах. Стегна ли ги? Тия да. Еди си ги стегнал, не ти кажа първо да стегнеш. Тук много крив стана този стол. Какво стана, ма? Как ще е крив? Не си ги стегна, той много крив седи. Еми чакай. Трябваше седалката, ма да. Чакай, защо? Не си стегнал отзади, той нещо много криво седи. Тук стегна ли? Що ми се струва, че седи на криво този стол? Гледай насам повече. Бе не е на криво, аз като... Къде не е на криво, виж как седи на майната. Едно, две, какво беше двето? Задния стол, правилно? Минава къде е седалката. Хубаво да, сложим седалката, kako ги справи. Ja, tam sind wir nämlich. Тя след като сложиш тук той тавата и тя го изравнява, разбираш? Сега ще се оправи кривените. Той страх стана този стол, но аз мога да играя като чек отгоре. Като тъмнеш обаче там, само стане. Стягай до уската и четвърт назад. Само че тия дъска има опасност да се текува така. Тя как е направена? Ти импулс. Не знам, то не е дъска, то е много леко, то някакъв специален материал. Гей, какъв глупош тогава. Това всичките нерви ми излязат. Тук само не се вижда. Е, 150 кила, що ми издържа. То даже може да стъпвам отгоре, но то ти стабилно.
Имаш ли желание да другия стол? Ами айде.